Last fight for 13th place in men plus 90 kg. Продължаваме с финал за трето и четвърто място. Отново при мъжете. В тежка категория. Алехандро Наваро в ляво от вашия екран срещу състезател на Полша. Чиста техника с Джордан Мавашигери и по новите правила се отсъжда Вазари, след като има Заншен, Кияй. Чест прави на Наваро. Самия той е над 40 години и все още се съревновава при мъжете. И както виждаме, е сред фаворитите. Добър финт отново с Джордан Мавашигери. Втора точка Вазари и съответно чиста победа с Ипон. Това е преимуществото на новите правила, че има опция, използвайки техника, да победиш по-бързо своят опонент. Но говорим за чиста техника, разбира се. Финални срещи. Жени, категория до 55 кг. Състезателка на Унгария срещу Франция. Както споменахме, състезателката на Reunion Island бе в рамките на две седмици на подготовка при Шихан Костов тук във Варна. Непозволена техника с ръка в главата от страна на французойката. Предупреждение към нея от страна на главния рефер. И двете състезателки са технични. Французойката е малко по-силов играч, докато унгарката е
доста комбинативна. Тя отстрани нашата състезателка от Кьокушин Спирит, Сабина Жекова, на квалификационните срещи. Ето. Сами виждате, много добре използва Джордан техниките с крака. Силен лоукик от страна на французойката. Атака на Людивин. Второ предупреждение към нея за удар с ръка в главата. Трябва да внимава. Опитва се да разнообрази малко играта французойката. И чисто попадение на Джордан Мавашигери с Заншин, отсъдено е Вазари. Точно в последните секунди. И победа за състезателката на Франция Людивин Ведопадагон. Второ място за унгарската състезателка. Шампионите поздравяват всички официални гости на официалната маса. Финал! Жени категория до 65 кг. Анастасия Крипунова срещу представителката на Полша. Млад състезател, доста надъхана и с голямо желание за победа. Атака от страна на Анастасия. Полекинята неутрализира нашата състезателка Зорница Костова от Ичигеки Варна по време на квалификационните срещи. Част от страничните рефери отсъждат нарушение, удар с ръка в главата.
Затова главният рефер събра всички, за да направи официално предупреждение на състезателката от Русия. Добре върти полекинята. Също така показва и добра защита. Силните удари с ръце на Анастасия. Няма как да не се отрази свалянето на 8 кг на фаворитката на Русия, но за това е и съревнованието. Сега е шанса на полекинята да се възползва и от това. И тя успява. Доста е разнообразна, добре се движи. По-комбинативна. Отсъдено равенство. Следва продължение от 2 минути. Доста изморена изглежда Анастасия. Но, разбира се, тя е много сериозен противник, който никога не трябва да се подценява. Тъй като опитът е много голям. Сега предупреждение на главния рефер поради бутането и вътре в съперничката й. По-добре се движи полекинята. Но не отстъпва и Крипунова.
победа за състезателката от Полша. Второ място за Анастасия Крипунова. Финал при жените в тежка категория. Финал между две представителки на Русия. Уляна е световна шампионка при жените. Нейната съперничка е ставала шампион на Япония при жените. Силни състезателки. Добра игра и на двете състезателки. Оспорван матч. Отсъжда се в момента дали е имало нарушение в слабините или е бил изкаран въздуха и заради това е спряна срещата. А спряла да се съревновава състезателката отляво с червен колан. Отсъжда се предупреждение за това, че е изпълнила непозволен удар към слабините на своята съперничка. Победа за Уляна.
първо място за нея, поредна европейска титла. Финали при мъжете, категория до 70 кг. Отново двама представители на Русия. Резки, бързи, подвижни, технични. Това показват двамата състезатели. Добра защита и контратака от страна на 489 номер. Отново оспорвана среща. Но по-активен е десния играч. И много дух има в него. И победа за 489 номер. Финал в следваща категория при мъжете.
категория до 80 кг. Отляво на вашият екран е един от фаворитите, Ашот Заринян. И двамата състезатели познават своята игра помежду си. Предупреждение към състезателя в дясно. Поради нечиста игра и удар с ръка в лицето. До тук е равенство в играта на двамата състезатели. Добре използва избутващите техники Ашот Заринян. Предупреждение второ. За захват. Непосредствено след това имаше удар с ръка към главата на състезателя отляво. Ашот Заринян. Следва лекарска намеса. Разцепена е веждата на състезателят с червеният пояс. По новите правила, поради сериозна травма, състезателят е дисквалифициран. И срещата печели автоматично другият състезател. Ашот Заринян, европейски шампион в категория до 80 кг. Финал при мъжете категория до 90 кг.
И двамата състезатели са се срещали основно на руски първенства. Познават си също играта. Срещата е спряна от рефера. Отсъжда се предупреждение към състезателя от дясно на вашия екран за използване на забранена техника с ръка към главата. Поддаване на състезател от ляво и точка възари на номер 522 с Гедан Мавашигери. Последващ лоу кик Гедан Мавашигери и победа с Ипон. Европейски шампион при мъже до 90 кг Андрей Лузин, Русия. Неявяване от страна на състезателя Капанадзе. Служебна победа за Коваленко, състезател на Русия. С тази среща приключиха двубоите на 32-то Европейско първенство по карате Кьокушин за мъже и жени и Европейско първенство за юноши, девойки и ветерани. Шихан Костов помага за подготовката на персонала. За награждаването. Двудневното мероприятие, на което България, в частност Варна, бе за трети път домакин, се организира по инициатива на Международната карате организация Кьокушин Кайкан, представлявана на първенството от директора на международният отдел Шихан Кацухито Горай и със съдействието на Българска кьокушин асоциация и клуб България и спортен клуб Ичигеки Варна с председател световния шампион Шихан Емил Костов. Получиха се много интересни и оспорвани двубои не само на финалните срещи, но и по време на квалификациите. Шампионка на ката в момента виждате
е представителката на Испания. А при мъже титлата завоюва състезател на Русия. Отборната ката. Купата бе спечелена от отбора на Полша. Победителка при жените категория до 55 кг. Първа европейска титла за тази състезателка. Шампионката при жените категория до 65 кг. Европейска шампионка при жени плюс 65 кг. Състезателката на Русия. Шампион при мъжете категория до 70 кг. Наградите се връчват от директора на международния отдел Шихан Кацухитогорай, представителя официалния за Русия Ипатов, Шихан Константин Божилов и представител официалния за Италия Вакилчи Шихан. А това е Дилян Иванов, който завоюва трето място при мъже до 80 кг. Кирил Боев, заслужено трето място при мъже до 90 кг. Също възпитаник на спортен клуб Ичигеки Варна. Шампионът Андрей Лузин от Русия. Шампион в супертежка категория при мъжете Коваленко. Българска кьокушин асоциация ИКО България подготви и специални награди за най-добра техника, по-скоро за най-техничен състезател. Се връчи купата на Кирил Псарев, състезател на Русия, а за най-голям боен дух получи шампионката в категория до 65 кг. При жените.
Българска кьокушин асоциация ИКО България сърдечно благодари на община Варна и на всички, които подкрепиха и помогнаха за успешното реализиране на 32-то европейско първенство по карате кьокушин. За вас коментира Ергана Апостолова-Костова.